Здравейте, аз съм Монторч и днес ще снимам Космик МК. Ще играем PvP. И да тръгваме към портала. Към Kit PvP. Тъй, да видим с какво сме заредени. Малко отсукам. Да. Тай, стой си, запробвам. Поц. Добре. Бял. Тъй, така. Не мога. Спарта! Фак! Хакер долни. Яш. Каскет. Ела е! Как бяга! Ела! Айде, не бягай, ела! Къде? От! Умри! Бягай! Мамка му! Шет! Айде, пали ме! Той ще ме убили, Айде. Мри. Кой друг ме били? Фак, умирам. Фак! Ева, трябваха ми 5 удара. Аз ще го бия. Мамка ти. Трябваха ми 5 удара. Щях да го бия. Който е, бе? Това сега, ако не е админ. Що ма пука? Здравата. Много мразя админите. Така, имаме още един сет. Да видим какво ще направим с него. Премиум. Висше. Стига да. Тъй. Да избягвам и хакерите. Спарта! Къде? Не! Никой няма. Да, никой. Елате, пиленца. Ама, какво става? Сетка се. Никой ли няма да му свети масото? Тай майче никой дава. Доброволец. Къде? Фак, защо не ме точи? Не мога видя. Какъв е той, бе? Много ме убива. Много. Тай. Имаме още много китове. Да. Колко са много. 3 кита и ще видим дали ще се справим. Китпор, използвах. Дъбъл. Фак. Дъбъл. Мъгъл. Да, малко сме ще ги победим. Да. Там съм. Сериозно? Точно тука? Айде. Къде съм? Ето. Доброволци. Ама здравата ще ми светат масото, усещам. Спрот 4 са. Мога да стана. Не знам. Ето тук. Айде, бе. Побеща. Фак, бягай. Не искам тук. Елате. Там. Фак. Фабли. Бяг от мен, бяг. Какви са те, бе?
Какво? Имал съм. Айде бе, айде бе. Готово. Тай. Сега ще видим дали ще успеем изобщо някой да убием. Какво става тук, бе? Бълвам се. Там на къща. Фак! Бъгнах. По-горе. Айде. Не там. Айде. Къде сте, пиленца? Къде сте? Ти... Тук може ли има някой? Не, няма. Ще наблюдавам. Какво ще да тук аз? Тай. Абе, никой няма изобщо. Са тия дървета. Аз съм тук ще направя една къщичка. Съм да махна ресет. Ще направим една къщичка тук. Друго. Да. Опа. Къде сте? Да, ще търсим. Намери. Къде си? Да, ще издигна. Имам пред теб, точно пред теб. Яш. Дай, абе, цепи по него, Фак, къде? Където? Няма. Светам масото нас. Побягаш? Изненадваме. Ще ме светят масото, усещам. Да, подскачаме. Ще ме светят масото. Фак! Какъв е това демидже? Айде. Край. 78 стотинки. Какво ли мога да направя? Така май ще излизам да се бием. Чакай малко. В честът може нещо. Хвърляйте нещо. Няма нищо. Не мога да бия така. Кеф. Тай. Не. Да. Тай. Да. Репаир. Тай. Ама нямам нищо. Чакай, там видях някъде едно нещо. Аз там... сам петля Парай. Какво? Има доброволец. Бам. Как ще го бия? Ще го бия ли? Как се измъкна, Това май флай. Явно. Ето. Костан! Фак. Бягай. Нямай. Компа ми е много бавен, ще се местя на друг. Явно. Фак. Не мен. Не. Айде, ще ми светят масото, усещам. Умри, бе. Умри. Аз ще убия. Не, няма аз да те убия. По-точно мен ще убия. Бягай. Не. Глупа. Гадни, мръсни. Прота. С каквото имаме ще се биеме.
взимай си го. Дай на цвето, ей. Какво правиш? О, fuck yes. Дай ми чуйката. Fuck. Така, дай. Намин. Дай, аз искам, дай. Тай. Много какво е това? О! Бах ти лага. Да, за какво ли ми лаги? И аз не знам. Ще скачаме ли? Не. Да. Спарта! Не. Така. Та мой да сбягам, че сега някой ще дойде зад мене и не знам какво ще стане. Май тук видях някой. Ма къде отиди? Айде, къде си? Избяга, бе. Да. Избяга. Че някой да мисля да види. Как се появи тя? Влизай в водата, бе. Във водата. Аба, нема бийте, бе. Бягай. Нема бийте. Айде. Не може се избяга от тея. Айде, умирам. Бързо. Не успях, хора. О, да. Кеф. Дай. Хвърляй. За малко. Дай. Още. Дай. Кеф. Така. Тук се хвърлят неща. Малко така. Се хвърлят неща. Къде видях някакво бравичко? Кой нещо? Вода. Дай. Намин. Дай. Намин. Фак. Бягай. Да, колко съм силен. Да, много съм силен. Дай тия панталони на мен. Дай. Бравичко. Лагне нещо. Тай. Не мога сме качали. Кеф имам. Имам сет. Какъв кеф? Добре, още една битка ще направя. Не знам с кой ще се бия в момента. Това ти е... Усещам, че ще убивам някой. Ето един. Тай. Лай. Къде? Така. Или той ще ме убие, или аз ще го убия. Аз не знам точно. Умри. Двама имата. Не. Няма такова него. Не мен. Къде? Двама ме бият. Бягай. Бягайте. Така не си. Бягахан пред мен. Това пред мен. Какво? Какъв е той, бе? Да, убиха ме. Както винаги. И да, това беше от мене. Гледайте и другия епизод, в който ще помъча да убия поне един човек. И да, чао!